без това замръзва просто тяхче. Да, ами минус 9 е. В Финландия бях на минус 42. Ужас! Човека е направен да свиква с всичко. Вярвай ми, не мога да свикна на този. Мажиш се с много просто с някакво масло, плажно, кой няма ступ. Сериално ли говори? Ескимосите не се мажат с коленова маса. Да, да. В планината задължително си носиш слънчево масло, такова. Не, да, ти изгаряне и някой път се налага да се мажиш с него, защото няма други начин. Трябва да пробвам. Много съм взимал. Много пластичко. Лека вечер. Лека вечер.